Сега ще разгледаме по-отделно всички елементи на покривна система Брамак. Първата е подпокривно фолио, като допълнителна хидроизолация под керемиите. Второто е елементи за бело. Вентилиране през покрива, т.е. прокарване на отвори през покрива като системно решение. Съответно, в последствие имаме вентилиране на покрива, за което говорихме, че е толкова важно, за да се получи студен вентилиран отзад покрив. Следващата продуктова линия, това е покривни връзки. Това са съответно обшивките около комини и връзката, калканните връзки между зидовете и ската на покрива. След това имаме улами. Също така предлагаме и продуктова линия сигурност на покрива, която включва снегозадържане и сигурност по отношение на работа и ходене по покрива. Предлагаме осветяване на покрива като продуктова линия, укрепване на покрива, защото някои от продуктите на покривна система Брамак трябва да бъдат укрепени върху покрива и Брамак предлага системно решение за това нещо. Отводнителни системи, това са луци и водосточни тръби, които Брамак също така предлага на пазара. Соларен покрив Брамак, колектори за подгряване на топла вода за битови нужди и за подпомагане на отоплението и най-накрая други компоненти. Там ще разгледаме два отделни компонента, които Брамак предлага за оформяне на покрива.